Също така за майка и за татко и нека Господ винаги да ги съпътства в живота. И нека като порасне баща и да вземе 200 дебели, 200 тънки за нея. Ага, мама да не днеска как апчиво. Чимос. Дай Боже, амин. Окей. Тази песен измерява. Sad care but poder pe toate canapele. Ai sad la chidei ca chiră la canapele. Hoje tu la faci. So. Аре Господ за тебе поздрав след замло. От Мариото Зара много личен поздрав за твоята дъщеричка. Ще ли малко? Дишам от тебе, акая шайори, пердило ловило темеро мляко, темаро ми чай, ах леле темаро. Сподай велика Самаря и Сапаки и Кристина, и Гладара Кристина, ту ми чай, Амела Кода, ай ти да йори. Сподай величне си мазна Кристина. И 100 тънки слабевени или 200 не бяха.